антропологично е съвсем потвърдено, че ние българите нямаме нищо славянско. Предците са ни траки. Траките не са сформирали държава, за разлика от случващото се в Гърция. Така че тази подменена история, имаме един откраднат архив 1945 година. Руснаците просто искат българите да нямаме национална идентичност. Имаме един архив, прибран от Османската империя, за който все пак можем да твърдим, че територията тук е била Османска империя, архивът е бил османски. И хората си прибрали архивите. Тъжно е, че те не позволяват ние да познаваме собствената си история. Дори в собствените ни училища се изучава само случващото се до падането под османско владичество. Всичко друго имаме 5 века, в които просто липсва. Вече съм на 104 км, което е 12 км, абсолютно достатъчно за преминаване от вкъщи до работата. Ако кажем, че имам 17 км от вкъщи до центъра, защото мога да цела да паркирам на жълтата павета. Това би бил абсолютно достатъчен пробег. Виждам, че с хората с кучета по неволя са излезли всичките. От една страна се радвам, че не съм на открито. Ще времето значително ще се подобри. Така че до голяма степен ми е любопитно този автомобил, колко бих могъл да го модифицирам аз лично. Защото доработки по него биха били изключително интересни. Вероятно бих могъл да подобря тези телеметрични данни до него. И биха били телеметрично, примерно, консумацията на електричество с допълнителни сензори, евентуални умни алгоритми, които да преценяват разхода и да прогнозират падането на батерията. Малко като идеята за умния дом. Въпреки че съм учил техникум по електроника и съм завършил технически университет, знаете и уменията ми в тази област са на хартия. Да се произведе устройство е много по-интересно, много по-печелившо и съответно
по-добра условно за бизнес, отколкото е. Софтуерни решения. Както беше и с първи автомобил, който се учих да шофирам, знанието, умението се натрупа при ежедневна употреба. Така че след днешния пробег, вече виждам, че спокойно на 12 км, което ми дава увереност, че бих могъл да отивам спокойно в център и да се връщам обратно. Това ще ми позволи малко по-спокойно да използвам АТВ-то. Целият месец, който измина, аз не съм го използвал. Оставих го на заряд. Не знам доколко батерии се заредили по този режим на зареждане с по 2 часа в нощно време. Колкото четох документацията, има защитен модул, който изключва заряда. Такъв има в мобилните телефони. Естествено презаредих за пореден път последния си телефон. Батерията естествено се издува леко и всеки капанка. Сега, тези тягови акумулатори, доколкото аз съм виждал такива, са добре капсуловани. Не би трябвало да могат да избият. Тъй като са желязно фосфатни. Се надявам, че хидрид фосфатни. Се надявам да не избият на такъв вид заряд. Защото запалване на всичко това, което е само пластмаса, би го пожалил целият гараж. Щетите биха били невероятни и някак си не ми се ще да ми се случва. Но пък човек да живее само в страхове. Това е абсолютно нерационално. Определено въртенето на тези кръпчета не е особено очарователно. Когато се движи е по-интересно. Как си пейзажа и целта, с която отиваш, защото в момента върте кръгчета абсолютно без сериозна цел. И това доста ми доскучава. Нямам събеседник. Съответно не ми се ще тази панерка да бъде ударена от това там.
Иначе мигачите сега не ги използвам. И без това съм сам в комплекса. И на практика това, че ми доскучава, е достатъчно добър момент да изпробвам техниката на ютубърите за монолог, защото това е монолог, колкото и да е все пак адресирано към аудиторията, която би гледала видеофилма, си остава монолог. Самите те разказват, че първите пъти е било дискомфортно да говорят сами на камера. Аз имам 15 години опит с говорене пред хора. Винаги имам момент на притеснение. Особено пред добре запозната аудитория на тема, която е сложна. Когато изложението е на чуж език, аз основно английски. На руски само мога да чуя две-три и да разбера две-три думички. И съответно използвам като вторична полза да проверя доколко един такъв формат за създаване на YouTube съдържание е постижим. Умишлено камерата сочи пътя, защото основната ми цел е да покажа движението на автомобилчето, не толкова себе си, не толкова това, за което говоря. Вече приличам на Керобрейк. Просто ситуацията е... Но така да е. Мислил съм за различни формати в YouTube. Един интересен формат би бил диалог с събеседник, в който заснемаш само себе си и показваш единствено политически некоректно само своята гледна точка. Друг интересен формат би бил събеседник, само че по телефонната линия. Да, по естествен път ще падне нуждата от монтаж, тъй като разговорът би го водил, той би се чувал само от моята страна и съответно човекът не би попаднал в записа. Сега твърде е рано, няма 11 часа, че бих се обадил на един мой приятел. Все пак са празници. От една страна ме радва, че времето, в което се движа, е значително. От друга страна не ме радва това, че ще трябва да изгубя още много време. Но пък аз този тест трудно ще го направя. Друг ден не искам да ми се случва в реални условия, защото в реални условия евентуално би бил с по-важна задача, с по-отговорен ден, по-отговорни дейности. Така че не ми е приятен и факт, че ще трябва да бутаме на определена дистанция, когато батериите паднат. Единствено мога да се надявам батериите да паднат по-близичко до контакта, който съм си намислил. Странно, че почиване на въпреки това хората се движат и тук в работен комплекс. Странно, колко да е странно, аз сами съм дошъл да поработя, докато се зареждат акумулаторите, така че
10 часа. Сега е 10:22. Другото на този автомобил е, че на моменти мога да го оставя без да го държа дори с двете ръце и на практика си върви напред. Контролирам скоростта с подаването на газ. С електрическите двигатели за щастие е почти линейно натискането на педала плюс ускорението. Добре, че кат не могат да ме хванат. Здрасти, Гери, дано да не те будя. Аз реших да ви чуя как сте, стигнахте ли до Русе. Защото опитах да звъна на ванката, но телефона му явно е паднала батерията. Добре. Чак да го събудя. Аз понеже... Ами аз днес, понеже е слънчево в София и аз в друг ден, и не е работен ден, няма да направя тест на електрическата кола. И сега съм се качил и искам да й падна батерията до... Ей, сега едно кученце ще стане на създърма. Знаеш как нагло ми мина отпред? Спасихме го, де. И съответно реших да видя, защото индикатора не отчита точно разряда на батерията. А това е много важно, защото ако ти имаш представа, че ти остава заряд, ще спреш. Аз съм си на шококонтакт, взял съм си един удължителен кабел. Те свика на всяко кафене, че разиграеш театъра, пичове, спасявайте ме, 10 лея давам, само този контакт да го притежавам за 15 минути. Къде беше песен на този Тодор, певеца, да, Тодор Колев, 100 кила ракия, да. Е така, да. Моля? Аз върта вече 20 минути в комплекса. Защото те като паднат... Чакай сега, те като паднат ти нямаш придвижване. Тук съм се разбрал с пазача, както и първия път направих, буташ на ръка, включваш, зареждаш, но и трябва да мога да се прибера. Обаче е много скучно, защото въртя на крикчета и с някой си иска да си поговоря. Ако нещо обаче ти отнемам от времето, тъкмо ще си и сушиш. Не, той е много, той е 33 лева, просто телефон, много телефони са 33 лева. Аз въобще не го, аз понеже ги възкреся, да, без да си го свалява, да. Защото това ми е идеята. Не се притесня, аз просто за да се пофаля, че по празниците работи. Нек един кениец, който да публикува едно от другите приложения с Луан, след да работим. Само, че той се наложи да върне парите. Сега съм наел един младеж от Богота. Сутринта написа интересни неща, явно опитва да го публикува в този алтернативният App Store, който е за проекти с отворен код. И сега съм малко като изхъби батериите. Лошото е, че по документи пазача. По документи пробега е 80 км, аз съм минал 12.
и на един момент ще се откажа от нещо. Просто ще го пусна на контакт, за да не вземе, да ми падне тръгвайки към младост. Защото като се върнете, като вече си в кондиция, стига да се занимава, ако искаш да пишеш дисертация. Не, виж сега. То идеята е не да можеш текстът да се пише лесно, а да прочетеш такъв вид, т.е. да изчетеш английските научни статии в тази област, защото ако евентуално пишеш дисертация, ще кара да я защитиш. И съответно е добре да познаваш тази тематика. И това ми беше идеята, защото ефективността на банер рекламата е много ниска. Ако човек може да намери вариант предиктивно, прогнозно, кой банер на кой потребител да покаже, така че да увеличи кликрейта. Защото сега доколко ще го трансформира в клиент е трудно да се каже. Но поне кликанията на банер. Защото аз сега имам добри кликания, ще ти покажа. Аз не знам дали съм ти показал ад сервера. И с години, аз затова ги ползвам тези приложения, с години не бях поглеждал даже. И то си трупало трафик. Пак купиха книжки, човек, не знам какво ще правя. Ще видя колко пари ще получа, но този път купиха. Аз може би някаква грешка е станала, защото такива количества аз не съм вярвал, че ще купят. Преди купуваха по една-две бройки. Чакам сега монографията, вече пътувала, напусна чешкият. В Чехия има такъв център за разпределяне. Те гледат общо взето да е централен хъба, който разпределя. И ще си нося 10 бройки. Сега, аз ти звъня да ти споделя едно нещо друго. Сега, аз ще го разкажа. Не приемай, че те гоня от кабинета. Аз ще обясня как останаха хората, които сега те назначат. На работа останаха тия, които не стъпват в института. Тоест, стратегията, след като си назначен след дисертация, аз ще обясня. Мен ми е много драго да идваш, особено ако тръгнем задвижиме слотовете, защото аз имам желание, има начин да се направи. Примерите, които са, един колега Борис Стайков, ти няма да го видиш, защото той единствено не дойде на партито. С него почвам още 2009. Когато не те виждат, те не знаят кой си. Щом си назначен, знаят, че някой все пак ти е колетайства, защото винаги почва с такова назначение. След което, ако те виждат, вторият риск, който ще имаш, аз това ти го казвам, но си мълчи, не го разкажа на други. Условието да те назначат на работа е дадено обещание, че ти ще напишеш дисертация. Сега, това да се обещава, дава ли се, както в циганската сватба, но това е причината Маргино да се съгласи да останеш. Просто си го знае, не го сподели с никой. Аз го видях в писмен документ това нещо. То е много обрано написано, че докторантът е много старателен, той показва значителни резултати. Ти не можеш да задължиш такова нещо. Той в договор за дисертация не може да ги задължиш. Да. Всички, много хора бяха като теб. Ти имаш че ти имаш 5 години, даже не са 2. 2 е в това, което те са длъжни да платят процедурата по защита. Иначе са сумарно 5 години от 1 януари. Борис, въпреки че той не идва на работа, нищо не пише. Кота 0 човек. Никой не го уволнява. Имам един приятел Илиан Занкински, той беше докторант преди, вече ще стана 10 години. Него го пуснах при Любка Дуковска и съответно това момче нито идва, нито има кабинет, нито нещо пише, нито си написа дисертация, той изгуби тия 5 години и до ден днешен не е уволнен. Просто никой не го знае, не го е виждал. Само в личен състав знае, че има такъв човек. Аз се питах Любка, когато говорих с Иван, аз затова искам Иван да опитам да го сложа при Любка. С него можем да свършим много добри работи, между другото. Той може да бъде много полезен. Там тези академици с Гурев и Попчев имат нужда от оформяне на техните статии. Иван може перфектно да се справи това да му отнеме не повече от 2 дена в месеца. Защото сега го прави един много възрастен проект. Той е този стречо, който от слупичките. Но той е много възрастен, има си някакви проблеми в връзките. Сега проблемът, защото има един академик хиджийски, че те са малко гадни хора. Аз леко съм псувал 3 пъти, а другите само
И аз примерно мога да я свърша тази работа перфектно, мога да я свърша, но първо няма да я върша за тази заплата. Второ, аз имам собствена светлина. Представи, че той може да бъде само в сянката на някой друг. Той не може да си напише собствената дисертация. Те го зачисляваха за докторант. Така че Илиян Чон никой не го пипа човек. И аз мисля, че ще го свърша, защото той също обеща. Аз бях там, когато той устно обеща, че ще си напише дисертацията. И това беше уговорката. И аз му казах, при мен аз се извинявам, защото той не направи това, което обеща. А когато обещаеш нещо, трябва да правиш нещата, като обещаеш. Сега. Но вече не така, те бяха дадени други обещания, така че от други хора. Не, ти трябва да си наясно. Винаги можеш да кажеш, извинете хора, съдбата ми се стече много коварно, тай сме за 4 милиона човек. Въобще това не е никакъв проблем. Знаеш колко народ виси тук. Има ни бакалаври, дъщери, които само цоцат пари и не пишат нищо не правят. Мисля, не бива да имаш такива притеснения. Другият пример е Петър Томов. Кешо ми е младежа, който ми прави ремонта в Овча купел. Той също не стъпва. Аз мисля, че Даниел ще го уния сега декември. При нея обаче какъв е проблема? Накара го да напише статия. И тогава се наложи аз да вляза ударно, там където си и ти автор, между другото, и да напише статия, за да може тя да вижда някакъв смисъл да го държи. Тези хора, които не ги виждат, остават. Имаше един Асен Тошев. Асен Тошев беше точно твоята ситуация. Отчислен и назначен, както ти сега ще бъдеш назначена, значи него не му подновиха договор. Него го изхвърлиха. Защото го тормонеш това да си оголячки, да ти кажам, че още не се разбирам с него. И съответно точно на него се нагледаха и го изхвърлиха човек. Да, виж. Не, просто си подреди нещата, казвам ти какви са рисковете. Просто хубаво е да се появяваш, хубаво е да те виждат, но това означава, че първо ще знаят коя си. А сега, когато... Значи, най-добрият вариант е да успееш да стигнеш до смяната на директор. Дойде ли новия директор, новият не разглежда какво са прави старите. Борис точно ето така успя да се промуши на младеж. Учина там Василев, дето колко ощетовяваше на Боги фирмата. Новият директор не направи чистка, защото не познаваше хората. След това дойде Галя и Борис се бетонира. Да, това ти е стратегията и съответно, ако се проявяваш, обаче, ще почнат да ти предавяват ти сега какво правиш, пишеш ли, ти нищо не вършиш, ама ние не сме се разбрали така. Да, ти си прецени. Иначе ми е много драго да си, защото аз съм замислил как да ги омайваме тия фирми. Сега малко е сложна схемата, но за да фане декиш, трябва да се предложи нещо, което има полезно. Има какво да се предложи, има варианти да се съгласят. Освен това, ако има желание около падане в системата и реално да правим някакви опити за дисертация, също е възможно. Така че, споделям ти го, ти си прецени. Да, не искам аз да ти казвам кое е по-доброто, защото аз може, аз не знам цялата картина, мога да те подведа. Така че ти трябва да си прецениш кой път искаш да поемеш. Хубаво. Че как бе? Поздрави Ванката. Не, аз ще бачкам. Ще бачкам. Приятно изкарване там на Руси. Ще ходите ли до Георгиево? Разбирам те, защото аз вече съм минал, сега ще кажа, 18 км. Не, това е добре, защото тия децата трябва да София връща. В смисъл, аз до сега не смеех на много хора, защото ядосах си там първи път, като ми паднаха батериите. И така ми хубаво, айде да не те задържам, действай. Моля. Не, аз това трябваше да ти го разкажа, защото ти на практика ще започнеш изпълнението на този договор.
Сега, не е толкова фатално написането на дисертация. Написването и защита са две различни неща. Ако имаш желание за времето, но ще очаквам от тебе да пишеш текста, аз ще ти казвам какво да пишеш, но ти да ги помниш. Това са много дълго се спираме, няма да. Окей, поздрави, весело посрещане и така. Живи здраве. Окей, айде. Лека. Чао. Не знам дали от разработването на всичко скърца. Сега установих, че разговора с случайни хора по телефон също се налага да мине монтиране, тъй като се говорят неща, които човек обикновено не желае да споделя публично.